Здравейте, днес кучето ми ще ми избира аутфит. Искаш ли да кажеш нещо по въпроса? Откупена е. Вече иска да си ходи. Не, трябва да отидеш. Трябва да отидеш до някоя от двете. Давай. Това ли? Не се плаши, това не са твои братя и сестри. Какво сътворихме до момента, което хич не е лошо. Май мъжките сака ми харесват повече. Особено в раменете много ми харесват, тъй като аз имам много тесен гръден кош. И някак си ми дава обем. Класически елегантни кубинки, въпреки че си падам повече по другите. Обаче днес сме класици. Не, ще ми иска с чорапогашника и ще стане много трагично. Мазилка. На баба ми гривната и не, това не е шега, това наистина е гривната на баба ми и е супер як. Става ли така? Тези. Пък с тази коса, каквото и да сложа, нищо не се вижда. Така. По-готино ли е? Не е по-готино. За парфюм не смисъл да отровя някой. Този е много подходящ за тази цел. Аз съм от тези хора, които си купуват парфюм без да го помиришат. Вече започнах да приличам на Пей от Имаш поща. Много го обичам това палто. Така ще съм си истински пощальон. Пощальон и пимп в едно.